Усещаш ли го? Schengen Music Production. Кажи Тенјо, Аско, Митко, Давиде, Генчо, Асене, Којо, Гошо, Рамко, Кирчо, Рамадан. Јаво! Усещаш ли го? Супер јако парти, амбол се раздава. Тенјо, Аско, Митко, всичко попалва. Давиде и Генчо вдигат нивото. Асен и Којо, Гошо држат купона. Рамко, Кирчо, Рамадан влизат със стил. Цялата компанија прави јак филм. Кој каквото каже, тука става. С тази банда всичко се запалва. Schengen Music Production. 1, 2, 3, 4. Schengen Music Production. Тенјо, Аско, Митко, ајде пак. Давиде, Генчо дават знак. Асене, Кона, Гошо, газ до крај. Раука, Кирчо, Рамадан, това е рај. Нека всеки полуде. Нека всеки полуде. Купона продължава, няма почивка. Тенјо и Аско пак на първа линия. Митко с Давиде вдигат масите. Генчо, Асене чупят гласовете. Колю, Гошо ритъмът държат. Рамко, Кирчо всички запалват. Рамадан на микса става пожар. Ямбол тази вечер става кошмар. Тенјо, Ас, Митко, Давиде, Генчо, Асене, Колю, Гошо, Рамко, Кирчо, Рамадан. Цялата банда номер едно. Schengen Music Production. 1, 2, 3, 4. Schengen Music Production. Тенјо, Аско, Митко, најдобри. Давиде, Генчо, шампиони. Асене, Којо, Гошо без спирачки. Рамко, Кирчо, Рамадан правят пачки. Усещаш ли го? Schengen Music Production. Кажи Тенјо, Аско, Митко, Давиде, Генчо, Асене, Којо, Гошо, Рамко, Кирчо, Рамадан. Ямбол најмошните.